Здравейте, потребители на Xbox 7 и YouTube. Аз съм Changer222 и това е клип, в който ще кажа, че се завръщам. Да, вече съм партньор също с YouTube. И то от днес, значи може да станете партньор от тук, като напишете партнер и цъкате Get Started. И виждате, аз вече съм, да, мога да печеля пари. И да, това е всичко. И надявам се да ме следите както преди, и това ще е от мен. Довиждане!